Здравейте колеги, аз съм Стоян Халембаков от MANA.BG и вие гледате Тънкости от MANA. Поделяме хитрини и тънкости, които да ви помогнат във вашата работа, така че да си вършите работата по-бързо и по-лесно. Обаче в днешния епизод ще ви споделиме нещо, което няма да ви помогне да си вършите работата по-бързо. То ще ви отнеме време да го направите, ще ви отнеме енергия да го направите, но накрая крайният резултат ще е много по-добър в конкретната дейност, която вие правите. В днешния епизод на Тънкости от MANA ще ви разкажа как можете да редите вата зад гипсокартона на престените стени и на окачените тавани, така че освен да имате хубаво изглеждащи стени, прави и гладки с гипсокартон, те да бъдат и много добре топло изолирани и да ви топлят, а не просто тази вата да е хвърлена отзад, колкото само да се вижда, че има някаква вата и вие да си мислите, че имате топлоизолация. Правим този епизод специално, защото ми прави впечатление, че масово, естествено има изключение, радвам се, че има и хора, които го правят качествено, но масово в България ватата се реди по един начин, който позволява да останат много термомостове зад гипсокартона. Термомоста, това е разстояние, в което няма топлоизолационен материал, фактически няма вата и там топлината или студа преминават много лесно. Там няма никаква топлоизолация и това няма как да стане видимо за човек, който не го е правил. Затова сега ще ви разкажем как можете да не оставяте никакви термомостове, когато редите вата и да сте сигурни, че ватата ще ви е супер добре наредена и ще имате плътна топлина. За да сте сигурни, че ватата ще ви е много плътно наредена, вие трябва да подготвите реденето на ватата още преди да започнете да правите вашата конструкция, а не да сложите ватата чак след като наредите конструкцията. Тоест, вие трябва да си подготвите профилите, които ще използвате, с дължината, която ви е необходима, и да ги напълните вътре с предварително изрязани лентички вата. Така че, когато наредите отгоре ватата вече при монтираната конструкция, да знаете, че зад профила, където вие нямате видимост в повечето случаи, дори да сте изпуснали да допрете двата листа вата плътно един до друг, вие ще имате вата, която ще е вътре в профила и няма да се създаде термомост. Не забравяйте, че когато редите вата, трябва да използвате лични предпазни средства, защото ако вие сами не си пазите здравето и не си цените здравето, абсолютно никой няма да ви го пази и да ви го оценява. Затова, колеги, пазете здравето си, използвайте маска, използвайте очила. Аз използвам ето тази маска. Това е най-хубавата, която съм намерил, и едни стари скиорски очила, благодарение на които аз си гарантирам, че няма да вдишвам канцерогенните прашинки от ватата, които се отделят по време на монтажа. Очите ми ще останат защитени и си предпазвам по този начин здравето. Така че не забравяйте маската против прах и скиорската маска. След като се направите на Дарт Вейдър, можете да се предпазите още повече, като облечете и един ето такъв костюм на доктор от досиетата Хикс. Този костюм ще ви позволи вашите дрехи да не се насоят с вата, с финните, неудобни, гадни прашинки вата, които знаете, че сърби много и са много дискомфортни. Така че, вземете си един такъв костюм, облечете го и след като свършите работа, направо го изхвърлете. След като си облечете костюма, идва ред да си сложите и едни ръкавици и чак тогава вече можете да работите безопасно и да слагате ватата и да сте сигурни, че няма да получите сърбежи, няма да имате обриви и ще сте защитени максимално от тази така неприятна вата, която е жизнено важна за нашата топлоизолация в дома, обекта или апартамента на нашите клиенти. След като облечете костюмите, идва ред да си сложите и едни гумени ръкавици, ето като тези. И след като сложите ръкавиците, можете да си нарежете парченцата вата и да ги вкарате в профилите, които ще използвате за тавана или за стената по следният начин. Ако ние не напълним нашите профили предварително с вата, шансът да оставим термомост е изключително голям.
Това е недопустимо при гонене на висока енергийна ефективност и единственият начин ние да разберем дали се получава термомост е само единствено ако таваните или стените бяха от стъкло и можем да видим от задната страна как изглежда нашата топлоизолация. Затова успях да намеря и един обект, на който е изпълнена точно по този начин топлоизолацията. Затворени са прозорци, наредена е конструкцията и сами виждате как профилите са празни. След като сте си нарязали, колеги, ватата, сложили сте я вътре в профилите, наредили сте си тези профили вътре в конструкцията, която имате да правите, нивелирали сте ги, сложили сте и другата вата, идва ред и на затварянето с гипсокартон. Преди да затворите с гипсокартон, можете да сложите и пароизолация на външните си стени, за да сте сигурни, че водната пара няма да отиде в ватата. Надявам се, колеги, тази тънкост да ви е харесала и да е полезна за тези от вас поне, които искат да дават повече стойност на свои клиенти, да им помагат да имат по-добра топлоизолация, за да им е по-уютно в жегите лятото и в студовете зимата. Да няма термомостове и да се създаде едно по-добро ниво на изпълнение на топлоизолацията. Напомням ви да се абонирате за YouTube канала ни, където може да разгледате много други видеа и да следите следващите видеа, които ще правиме, както да харесате Facebook страницата ни, да се абонирате за Instagram профила ни и вече може да ни следвате и в TikTok, където ще качваме постоянно, колкото се може повече, полезно за вас информация, която или да ви помага да работите по-бързо и по-лесно, или да ви помага да работите по-качествено. Така че останете с нас и очаквайте скоро следващия епизод на Тънкости от Мана.